Обучението по този метод е свързано с ранното развитие на децата. Според Мария Монтесори, която е основоположник на това обучение, дечицата от много ранна възраст, още от 0 месеца плюс, всъщност могат да бъдат обучавани. И нашата идея е да развиваме моториката, речта, сензорните дейности чрез игра. Лъскаво, грапаво, елементи на повдигане. Ето, тук има различни пукави повърхности. Идеята е дечицата от 0 до 6 годинки да бъдат в смесени групи, не както е прието в училище всички да са на една възраст. Не, точно обратното, при нас в смесени групи, чрез игра, достигат сами до свои собствени изводи и съответно научават нови знания. Като всеки път ще имаме различна тематика. Например, за месец януари сме замислили ежедневни дейности, упражнения от ежедневните дейности, като дечицата ще имат възможност, казвам, например, да преливат от една чашка в друга вода, от различни зранца да търсят изненади, да разделят бобчета от грахчета. Такъв тип интересни дейности, които са, между другото, много интересни за най-малките. По този начин те всъщност упражняват тяхната моторика. Ако държат щипки, например, се научават с ръчичката как да държат нещо, някакво пособие, което по-нататък, нали, идеята е, че ще държат химикал, молив. И по този начин се развиват самите те. Характерно за Монтесори обучението е, че деца и родители всъщност се обучават и играят заедно. И също така ролята на учителя е малко по-различна от стандартните обучения. Ролята на учителя в Монтесори е да насочва децата, да ги насочва по техния път, но те сами да го извървят и сами да достигнат до собствените си изводи за това как да направят някаква дейност самички.